купи, бай Григорий, от пазара жив шаран. Хвана ножа да го коли, да го пържи в тиган. Ала хитър бе шарана, ножи щом като съзря. От маперките разтвори, стаята той полетя. От маперките разтвори, стаята той полетя. Но умен беше бай Григори, света лъч го озари, крана за вода отвори, стаята той наводни. Путна масата в средата и на нея се качи, хвана въдица в ръката, риболова устрои. Хвана въдица в ръката, риболова устрои. Но някой портата отвори и водата се изля. Навръщи се бай Григори, с пръс остана в уста. Литва бе за пак шарана и широко се засмя. Не усети той капана и във урната влетя. Не усети той капана и във урната влетя. Но токът беше спрял отдавна, бай Григори не разбра. Спрели са го чак в трябна, в тутракани в кнежа. Стаята той огън стъкна, фурната постави там. Вътре с ръката бръкна, хвана хитрия шаран. Вътре с ръката бръкна, хвана хитрия шаран. Но нещо го в сърцето ръчна и обзе го тиха жал. Явно рибата е сръчна, щом му прави толкова скал. Замисли се бай Григори и накрая се засмя. Тихо нещо промърмори и взе шарана за жена. Тихо нещо промърмори и взе шарана за жена. Но с черно фередже, оле!